В най-здравото село на общината, Каменец, нямат никакви колебания за изборът на бюлетина на 25 октомври. С уважение към силните, смелите, професионалистите, упоритите, дейните, в селото открито заявяват подкрепата на номер 6. В препълнения салон на читалището хората пристигнаха с настроение и очакване да чуят предизборната програма на своя фаворит за кмет на селото Живко Димитров и за кмет на общината Митко Андонов. Предстои да направим един избор. Избор, който ще определи посоката на развитие на нашата община. От 2003 година Българската социалистическа партия Стралджа печели всички произведени до сега избори. Затова считам, че и сега ще получим вашето доверие. Доверието за кандидата за кмет на общината, другаря Митко Андонов, един утвърдил се политик и управленец, който според думите на другаря Михаил Михов, председател на Националния съвет на БСП, може би в друго време щеше да управлява голям областен град. Ще подкрепим един трудолюбив и инициативен човек. Ще подкрепите и вашия кандидат за кмет на село Каменец, Живко Димитров. Един изключително трудолюбив човек. Човек, който може да видим с носията, човек, който наистина направи така, че традициите в село Каменец да бъдат наистина ревностно пазени и поддържани. Приятели, на прага сме на местни избори. Може би се чудите защо това момиче младо е започнало да се занимава с политика. Ами ще ви кажа защо. Защото както за вас, така и за мен не е от без значение кой ще управлява нашата община. Искам да живея в община Стралджа, да отгледам детето си тук, да бъда близо до семейството си. Повярвайте ми, най-добрият и най-голямата възможност за нашата община, това са нашите кандидати, кандидатите на БСП. В лицето на господин Митко Андонов, нашият екип от общински съветници и вашия кмет Живко Димитров. Няма друг кмет в цяла България с толкова много награди, признат в цяла на национално ниво, признат и на европейско ниво. Та ние ли няма да го признаем и да гласуваме за него? Защото ние също, неговия екип, сме си доказали в своята работа с нашите успехи. Защото нашата кампания е позитивна, нашата политика е насочена за и към хората. Така че не се колебайте, а на 25-ти смело пуснете трите бюлетини с номер 6. Вие го познавате от едната страна, ние го познаваме от другата страна. Искам да ви кажа, че той е един изключителен добър човек, добър по душа, скромен, тих, без да шуми около себе си, работи в същото време и много напорист. За това, което е участник в ансамбъла тук, в този хор, който изградиха, аз му свалям шапка, защото знаете, че съм голям любител на това. Но той, Живко, е също и футболист. Живко, искам да ти кажа нещо. И аз като биш футболист. Живко, когато играта върви, треньора да прави смяни. Тези хора няма да направят смяна. Ти ще си следващия кмет на Каменец. Уважаеми приятели, нека да не си губим времето и да гласуваме по два пъти. Нека да дадем мощна подкрепа и на Живко, и на Митко Андонов и да спечелят на първия тур с бюлетина номер 6. Да се гласува за нашите съветници, за успеха на Каменец, за успеха на общината. Да продължим да развиваме и да подпомагаме църквите и църковните настоятелства. Да продължим да подпомагаме селскостопанските производители и хората на бизнеса и животновъдите, както сме го правили и до сега. Каменец може да покаже,
че оценява по достоинство градивните и действени хора. Каменец умее да поощрява тези, които побеждават и не пестят усилия, за да работят за всеобщото благо. Зная, че не вярвате и ще бъдем заедно на 25 октомври, така както винаги сме били заедно при изпълнение на делничните задачи. И ще продължим да работим за възхода на селото и на общината. Победа, каменчани! С номер 6 приключи своето обращение Митко Андонов, за да предаде щафетата на ансамбъл Въжички и обаятелната Тони Дачева. Що значи, че съм бедна и нямам твоя наки и не живея в разкош. Дала солунаки, заедно сега всички сме хора на този свят и носим чувства святи и всички имаме сърца и богати. Всички сме хора на този свят и носим чувства святи и всички имаме сърца и бели и богати. Готови ли са за втория куплет сега?